Здравейте, аз съм Алекс и днеска ще снимаме как Тодор прави един чалендж. Моля... И... Добре, почваме. Сега, чаленджа на Тодор е да се спусне. Изтрачувахме се. По това нещо тук, ако иска, той маник ще го изпълня. Мане по този начин наседнал, да. Да. Сега ще снимаме Тодор как прави.